Търговския център всичко свети и кипи. Мая Казакова, огън и размах, а Георги Иванов изстрелва всички във размах. Хайде всички ръце нагоре сега, Тиянде танцува до сутринта. Смях, успех и много мечти, в Габрово се раждат нови звезди. Мая носи стил и настроение, Георги дава сила и вдъхновение. Екипът расте, лети напред, Тиянде тук е вече хит навред. Хайде всички ръце нагоре сега, Тиянде танцува до сутринта. Красота, успех и нов живот, тук мечтите тръгват на възход. Нека музиката гърми.